10 любопитни факта за Женева. Факт номер 1. Летището в Женева е построено буквално върху границата между две държави, така че има изход както към Швейцария, така и към Франция. Факт номер 2. Названието Хелвеция произлиза от племето на хелветите, което през първи век преди Христа е населявало територията на днешна Централна Швейцария и на Югозападна Германия. Този народ е известен най-вече от писанията на Юлий Цезар относно галските войни. Днес Хелветия е една алегорична женска фигура, която олицетворява Обединена Швейцария и е изобразявана върху монети, пощенски марки и други такива, за да се избегнат предпочитанията на един или друг от четирите държавни езика, които са френски, немски, италиански и ретро-романски. По тази причина, за код на Швейцария е избрано съкращението CH, което означава Конфедерацио Хелветика. Факт номер 3. Градът Женева е разположен около западния бряг на Женевското езеро, което на френски или на женевски се нарича Ла Клема. Факт номер 4. Стената паметник на реформацията е разположена на територията на Женевския университет, основател на който е бил Жан Калвин. Паметната стена е построена през 1909 година по случай 400 годишнината от рождението на Калвин и 350 годишнината от основаването на университета. В центъра на паметника са разположени 5-метровите статуи на четиримата главни деятели в основополагането на калвинизма – Теодор Беза, Жан Калвин, Гийом Фарел и Джон Нокс. Факт номер 5. Женевският светен часовник е разположен от западната страна на парка Английска градина. Създаден е през 1955 година като символ на часовникарите в града и е посветен на природата. Растенията и цветята в него се променят в унисон с промяната на сезоните. С 5-метровия си диаметър той е бил най-големия цветен часовник в света до 2005 година, когато в Техеран е инсталиран 15-метров такъв. Факт номер 6. На 10 септември 1898 година императрицата на Австрия Елизабет или Сиси напуска женевския си хотел, за да се качи на парахода Женева. Докато върви по алеята Кей Монблан, придружена от придворната си дама, е блъсната от италиански анархист Луиджи Лучени, който я пробожда с остра пила в сърцето. Острието било толкова малко, че императрицата не усетила обожането и помислила, че нападателят само я е блъснал. Тя продължила да върви, качила се на кораба, но малко след отплаването загубила съзнание. Всички опити за реанимация останали без успех. Факт номер 7. Една от главните забележителности в Женева е катедралата Сан Пиер, която е една от първите калвинистки църкви в света. Построената през 16 век църква е реформаторска, което се отразява в строгия пуритански стил на храма. Един от най-важните експонати тук е столът, на който е седял Жан Калвин. Факт номер 8. Потайно скрита в десния ъгъл на катедралата Сан Пиер,
откриваме Макавеевата капела. Събрала цялото римско великолепие в многоцветните орнаменти по стените, пода, тавана и прозорците си, тя стои някак в противоречие с стила на реформираната готическа студенина на катедралата, в която се помещава. Факт номер 9. В Женева се намира едно от двете европейски седалища на Организацията на Обединените нации. Факт номер 10. Всеизвестен факт е, че от идването на какаото от Америка до днес Швейцария бавно, но сигурно се е затвърдила като главен производител на шоколад и всякакви вкусноти от него. Тук шоколада се продава на тегло и във всякаква форма, а типичните женевски нешоколадови сладки се наричат макарони. Невероятно, но факт. Българската салата е доста тачена тук и стои на първо място в менюто с салати.